Идвам, да. Но топлата връзка не ми е топла нещо. Мога и днеска, мога и сега. Първи кадри на новия басейн. Много стабилно. Hello guys. How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Brati. Глоянца. О, Моника. Леко. Мале, как ще да изгърбиш Тяна, майко. Да пак. Пълен глупак е това, яво как ще да изгърбиш Тита. Привет на всички! Днес започваме официално първия турнир за годината, който си е на нашия басейн, на новия басейн. Започваме много ударно, с 400 съчетано. Вау! Така, драги дами и господа, започва турнира. Ема, която не иска да я снимам. Имаме откриване, след това ще плуваме с нея, 400 съчетано, както казах преди. Хем не ми се плува, хем ми се... Не знам. Имам те. Това са най-големите ми фенове, както на емоции, така и на възраст. Най-големите след Александра Димитрова. Ето ще сложим канала, инстаграма, тиктока. Сещаш ли напрежението, Ема? Да. Това е велик момент. Събраха се. Здравей, Тяна. Най-великите. Това са боговете на YouTube. И Тяна. Така, плувахме и да, имаме щафета. Привет на всички. Гласа ми е такъв, защото... Велик момент. Това са най-големите ми фенове. Сме на състезание и Яница, разбира се, че трябва да вика. Съм тук на лукса, както виждате. Това ми е... Няма да издавам къде съм. Само легендите знаят. Отиваме към басейна. Взех си малко подкрепа, макар че това няма да промени нещата. Краката ми няма да са по-отпуснати, но както и да е. Да сме във филма, това е важното. Хора! Ето я Ема, която пак сигурно не иска да я снима. Съзнанието приключи, между другото, аз нищо не снимах. Откраднаха якито и горнището. Кой открадва якито? Да си пише името ми. Ема е крайно разочарована от случващото се. Вътре ми е портмонето. Това е влог от на Яница телефона. Намираме се в басейн Младост и не е големия малкия. Здравейте на всички! Добро утро, добър ден, добър вечер, не знам кога гледате. Отивам към гарата. What? Защото трябва да си вадя лична карта. Интересен факт, аз не съм от Пловдив и няма как да си извадя тук. Привет на всички! Официално съм си в Пловдив. Леко смачкана, не само в лицето, навсякъде. Защото съм пътувала днеска сигурно 6 часа, 7, не знам. 3 на отиване, 3 на връщане, нещо такова. Утре отново с пълни сили на тренировка, даже 2. И на училище. И неделя на лагер. Това е. Привет на всички! Тук сме в Пловдив на лагер. 20 дни, мисля 3 седмици. На третата седмица е Допа, който също е в Пловдив, представете си. И защо съм на лагер в Пловдив? Защото лагера е от националният отбор и общо взето просто съм от тук. Реално е същото като сме в Бургас за хората, които са от Бургас. Но да, Дарина е тук от преди мен и да, стаята е много голяма, между другото, много добра. И преди някой да почне да ми се кара, че не съм качвала от много време, знам, наясно съм.
Първоначално имахме технически проблеми, после малко не ни занимаваше, после имахме други проблеми и така. Сега този клип най-вероятно ще бъде качен, не знам кога, но ще го измислим. Най-вероятно събота и неделя ще се прибирам до вкъщи. Ще видим, ако ми дадат. Днес е неделя, 9 март и на 27 март почва държавното. Така че да. В момента е 6 часа горе-долу. От 6:45 сме на събрание долу на рецепцията. Не знам колко човека сме, между другото. Сравнително малко сме, не сме като миналия път. После сме от 7 на вечеря и след това ще видим какво ще правим. Какво става, хора? Бяхме в Lidl на преживяване. Кажи за твоето преживяване. Така съм. Така ми е целият живот. Разбит пръст, отлепен нокът за втори път в рамките на една година. Много добро, много добро. Добро утро на всички. При добро утро. Часа, между другото, не знам. Някъде без 20. Отиваме на закуска. Сега ще проверя в асансьор просто. Отиваме на закуска. Днес е ден вторник. Ден 3, ден 2 от лагера. За да може да засичам. Искам да си... Мале, майко, той е лилаво, бе! Заради тъпия полар. И виж ми това... Като пребита съм, бе, човек, като пребита! Хайде да разкажем какво се случи, хора. Днес сутринта ни бяха казали, че сме от 8, че автобуса ни е от 8. Ние отиваме най-спокойно на закуска в... без 15 май беше. Да. И слизайки, отиваме през рецепция, трябва да минем. И поглеждаме навън. И абсолютно всички са навън в автобуса. В 8 без 15. И ние решихме, че няма да рискуваме и директно отидохме в автобуса. И се оказа, че просто е така, някой е решил, че ще го сменим, без да ни казва. И ние сме закусвали, направихме тренировката на гладно. Бяхме 15 минути просто ето така в автобуса. Може през това време да съм изяла 2 круасана и да съм се наяла. Реализовката ще спасат света. Привет на всички! Днес е сряда, пауза и е свободния ни ден след обяд. Имахме само първа тренировка и общо взето цял ден лежа. Няма да е лагер, ако нямаме някакъв технически проблем. Това е зарядното ми. Просто ето е и другата част. Тръгвам да си изключвам телефона от зарядното. Сещам, че тази метална част остава вътре, в телефона ми. И доста плавно така го изкарах и се случи това. Сега ще ходим да си купуваме зарядно. Аз отивам да си купа зарядно. Тръгвам от стаята и отиваме за зарядно. Ами супер! Магазина изобщо го няма. И сигурно е съществувал преди 10 години. Мерси Google Maps. A few moments later. Почти стигнах до пешеходния мост. Буквално съм на 2 минути. И се оказа, че изобщо не съм била от правилната страна и може би магазина си е работил. Просто аз съм гледала съвсем различно нещо. Имаме зарядното. И просто искам да ви покажа. Хотел е тук. Магазинчето е тук. Иначе просто искам да видите. Магазина е ето това там. То се пише с огромни букви, аксесуари. Добро утро на всички. Отиваме на закуска, днес е петък. Така, днес е неделя. Вчера се прибрах до вкъщи да си взема още дрехи и някакви неща. Първа седмица мина. Сега втората и трябва да е по-лекичка. Ще видим. Не знам. Нищо не се знае. И напред. Мале! Добър ден! Топ влог. Отиваме на фитнес, защото в хотела няма. Заваля сняг. Вчера вървяхме, оня ден де по тениски и се потях тук като прасе. Искаш ли да кажеш какво се случва или аз да говоря? Ами, дай картата, аз ще го демонстрирам. Това е картата за нашата стая, не е за друга стая.
Заключихме се. Заключихме се отвънка. И може би техника щял да дойде да ни помогне. Има надежда, че не може да е толкова тъпо измислено. И може би ето тая работа се маха, има ключ вътре. Отново тук в стаята успяха да ни отворят точно по начина, по който си мислехме. Така ще държа ръката, да си е цензурирана. И да. В стаята ни пак мирише на цвъкита. И затова ще направим... Това не е кражба, нали? Аз просто ще флъшна малко и ще го оставя. Привет на всички, добро утро. Днес е неделя. Тази седмица, която идва, е държавното. И то почва в петък. Имаме петък, събота и неделя, като ще се плува до неделя вечерта, защото има щафети, има и финали. И в момента отивам към закуската. Май няма да влогваме сега. Добро утро, влог. Приготвяме се за първия ден. Първи полуден, първи ден от състезанието. Да, аз имам напълно 50 бруст. Дари, барари, не мога да измисля рима. Има 100 гръб. И след обяда, най-вероятно, ще правя щафета. Ще участвам на щафета. Привет на всички! Първият ден приключи полуден. Нека да не избързваме. По 50 бруст и след обяда имам финал и щафета. 4 по 200. Добро утро на всички! Днес е ден 2 официално. Още нищо не ви снимах. Просто... какво да ви снимам? Linganguli guli guli watali